ти с кола, нищо направим. Марио къде не видях? Марио няма да дойде. Той отиде. Аз нито му се обарях на детето, нито нищо. Карам розова кола. Отиваме на Джамбо. От Сусани ни тръгнахме. Хапнахме. Починахме от пътя. Сега отиваме на Джамбо. Напред кара Живко с Клавдия. Ние сме подиреем. И подиреем Войчо. Подир нас е Митко. Карата е там. Той къде е? Аха, къде? Ето го. Чули, бе? То тройка бензин, бе. Сега. Ще 240 коня, да го е правил. Не, бе, заводско 200. Тройка бензин, така. Чакай. Той да го настъпва. Как бензин обаче? Той да го настъпва, той сега го кара на бензин. Не газ. Дава мигач. Аз казах ли ти, Лелю, че сме с три коли? Да, бе, той няма. Казах ли ти ми? Няма как ми. Ние сме много хора, ма, Лелю. Те са много малък.